ти да не си съгласен, не ще сменим името. И да знаеш, казал, от днеска до днеска си бил и си бил, от днеска нататък седи кой си. И аз това име не го кабулям, може да му... И я умрял, и я жив, бедно, и аз от тук ще излизам, а с турско име. От тук дум ще излязе Исмаил. В 1973 година бяхме една група от 7-8 човека. Сега ние сме облякали с тази хубава носия. Саха ни вода в нафтова туба да пием. Нафта пие ли са? Пие. Било майко писано на Старшината гардиана списка и ние сме в това пейтелие 4 души. Ахмед ели кой си, ти ще кажеш аз. Рамазан ели кой си, аз. Моето име учите българско име, аз съм мальчик. Това чете българско име, това мальчик. 3 пъти чете и така правя с очилата и да утре ще видиш. И аз накрая думи Исмаил Бекиро Бялко. И така дойде и излизам, така канах. Ама за това 5 дена при другарето, 10 дена в хюджерето. 5 дена при другарето, 10 дена в хюджерето.